судейская тройка. Имена его не знаю. Здравейте, уважаеми зрители на YouTube канала на телевизия Дартс. За вас ще предадем на живо футболния двубой между Спортика Благоевград и Пирин Лейдис от стадион Христо Ботев от Благоевград. А с мен, с коментара ще ми помага господин Красимир Трайков, дългогодишен футболист на Пирин Благоевград. Здравейте, господин Трайков. Здравейте вас и на вашите зрители. Нека първо да запознаем нашите зрители с главните действащи лица, а именно единесаторките на двата отбора. За отбора на Спортика вратата ще бъде Милена Караколева с номер 12, с 8 Мария Кърцелска, с 18 Ивета Андрейчева, с номер 4 Ивана Челъкова, 16 Ана Церовска, 7 Моника Балиова, с 11 Василена Стефанова, с номер 19 Ивана Тодорова, номер 22 Венидона Сърбинска, номер 17 Ивана Христова и с номер 6 Лилия Бирова. Здравейте от мен. Да представим и отбора на Леди Пирин. С 12 номер това е Роксана Шакарджиева, с номер 18 Силвия Кантарджиева, номер 7 Емили Дамянова, номер 16 Кристина Качулска, номер 77 Гергана Петкова, номер 18 Габриела Янчева, номер 22 Румяна Димитрова, номер 11 Трина Равначка и номер 6 Деница Сейкова. Да пожеламе успех и добра игра на двете теннисисторки. Нека да погледнем и позициите на двата отбора в класирането. Отборът на Спортика е трети с актив от 21 точки и изиграни 11 мача, 7 победи и 4 загуби. Отборът на Пирин Лейди също е с 21 точки, 7 победи и 4 загуби. Но един матч по-малко в актива на отбора на Спортика. Само 10 двубоя са изиграли те, докато отбора на Пирин Лейди се с 11. Минути ли далят от началото на първия съдийски сигнал. Двата отбора може да различавате добре. Символични домакини от Спортика в тъмно червени екипи и черни гащета. Отбора на Пирин Лейди с зелени екипи и бели гащета. Отбора на Пирин ще напада вратата надясно, а отбора на Спортика вратата вляво. Все пак да поздравим и двата отбора. Не са много градовете, които разполагат с два, да речем, професионални и женски отбора. Все пак добри поздравления към треньорите, които отделят доста време за тях, за добрата им подготовка. Надявам се да ни представят един добър спектакъл. Виждаме и така доста привърженици, които ще аплодират нашите момичета. И пак отново да им пожелаем успехи на двата отбора. Всеки момент чакаме начало на съдийски сигнал. Съдийската бригада е от София. След малко ще видим разположението на двата състава. Разбира се, отбора на Пирин ще има първи топка. Начален удар за символичния гост Пирин Лейдис ще бъде изпълнен. С всеки момент очакваме началото на двубоя. Формацията, която вземат двата отбора, Спортика виждаме с 4-4-2, с двама нападателя, четирима полузащитника и четирима в линия, в защита. Отбора на Пирин виждаме в съвсем различна схема, която отива 5-3-1-1, но да видим дали по време на матча това ще се промени. За съжаление,
съжаление, времето не благоприятства за добър футболен двубой. За съжаление заваля дъжд, но се надяваме, че двата отбора ще се справят с последните условия и ще успеят да покажат добра игра въпреки трудностите. Първа атака за отбора на Спортика, добра топка напред, обаче когато се каза твърде дълго. И удар от вратата ще изпълни вратарката Шакънска. Само да не забравяме, че хлъзгавият терен така ще даде допълнителни затруднения на младите таланти. Надявам се да се приспособят бързо към терена, тъй като топката ще стане доста бърза. Начален удар. Виждаме една добра атака под дясното крило. И една самоотвержена защита. Да, номер 7, това е Дамянова. И странично хвърляне за отбора на Пирин. Преса за отбора на Пирин в началото на двубоя. Да видим дали ще успеят да смутят своите съпернички с тази по-известна защитна линия. Странично хвърляне ще изпълни с номер 7 Дамянова. И сега възможно за атака на домакините в Спортика. Топка под ясното крило. Успява да застигне топ? Не. Тъч. Успява да запази топката във владение. Футболистката с номер 6 Бирова. Много странично поране. Господин Трайков, какъв е правилният подход в такива атмосферни условия? За какво трябва да внимават футболистите на терена и какви приеми може да приложат, за да изненадат своя съперник? Както казах, дъжда продължава, терена допълнително става хлъзгав. Естествено, в такава ситуация топката не трябва да се остава да тупне земята, защото тя получава едно допълнително ускорение. Така че по възможност да играят на крак и да не пропускат топката преди тех или зад тех да тупне, за да може да им избяга. Първен, да видим сега какво ще направи футболистката с нова поделия фланг. Добро излизане на вратаря Мартини Лейдис. Последва с чисто този топка, преди да бъде застигната от футболистка в червено. Наблюдава се в началните минути брак в действията на двата отбора. Не успява да си подадат повече от 3-4 по-точни подавания. Разбира се, атмосферните условия имат известна роля за това. Сега грешка е в изнасянето. Ще успеят и да си подадат добре домакините, не. Ами аз се очаквам на този терен да има доста желание за добро представяне от двата отбора. Разбира се, техническите качества при този терен малко ще отидат на заден план, но разбира се надявам желанието за победи от двата отбора да е на лице. Разбира се, истинно спортсменското поведение. Добро влиза сега по лявото крило. Претенция на нарушение и да, такова отсъдено. Свободен удар в лявата част на половината на отбора гост Спортика. Да видим какво ще направят футболистките в зелено от тази статична ситуация. Разбира се, фал от лявата страна на вратата. Да видим подреждането. Дали ще изпълни директен удар или центриране? Да, вие както споменахте, топката придобива допълнително ускорение от дъжда и може би един добре премерен удар също не е лошо решение в такава ситуация. И да видим какво ще реши изпълнителката все пак в тази ситуация. Да, нормално е стената да е на 11 метра от топката. Виждаме 4 човека на стената. Хайде, Габи! Ще бъде Габриела Янева за топката, да видим какво ще реши тя в това изпълнение. 4 нейни съотборнички в наказателното поле чакат също подаване. Няма кой да се чие тази топка и лесно уведен за Караколева. Какво се случи там? Каква грешка сега? Ще направят ли добър удар домакините? Страхотна грешка в защитата на Спортика. И сега е съдено грубо нарушение в полза на домакините от Спортика.
Все пак да обърнем внимание с едиската тройка. Да обърнем внимание с едиската тройка. Доброто, че те са на доста, доста близо разстояние от топката, където се развива ситуацията, така че надяваме се да има точни и принципни решения. Както в случая. Наистина да пожелаем успехи на съдиите, тъй като това дерби, което не смело може да го наречем дерби между двата Благоевградски отбора, е предпоставка за по-изострена игра, желание от двете страни да се докажат и да победят градския съперник, така че и съдиите трябва да бъдат на ниво, за да укротят страстите при евентуални спорни ситуации. Само да споменем, че двата отбора първо много добре се познават. Второ, треньора, който е в момента на Спортика, Радослав Креснички, има много добри познания за момичетата от отбор на Пирин, така че не бих казал, че ще има много голяма изненада между тях, тъй като се познават много добре. Да, двата отбора наистина не губиха време и започнаха да се атакуват още от първата минута. За съжаление, както споменахме, бракът в действията не им позволява да сега да се дадат по-опасни голови положения. Ами за момент Спортика не променя схемата си на игра. Продължава да игра с 4 защитника, 4 в средата и 2 изнесени нападателя. Идеята е да се насити средната третина, т.е. да има повече полузащитници в средата на терена. Да видим дали тази идея ще сработи в този двубой. Какви са рисковете при една такава схема, при евентуални грешки и бързи контратаки на съперника, господин Трайков? Схемата 4-4-2 доста се използва в последно време. Тя дава една сигурност в средата, една сигурност в защита. Сега говорим, когато отборът е в атака, очакваме едно преливане от средната линия, т.е. или от защитната линия. Да, имаме странично хвърляне за Пирин, Лейди. Опитват и Донът и футболистите на Спортика също да окажат преса, а сега тя е успешна и не успява да изнесат футболистите на Пирин. Тук говорим за една висока преса, която явно момичета са подготвени за това. Те са така изнесени доста напред и пресират, разбира се, отбора на Пирин. Виждаме това желание, тази самоотверженост, борба за всяка топка. Това беше много грубо влизане и отсъдено нарушение. Дали няма да прибегне до картон главният съдия в тази ситуация? Видим за сега, май ще се задоволи с устна забележка. Отново стигаме до, опираме до хлъзгавския терен, който ще има предпоставка и за подхлъзвания, за шпагати, както ги казваме, или за неправилни удари. Трябва да внимават футболистите да не се случат, защото това е предпоставка за много тежки контузии и да се надяваме наистина, че ще успеят да изгледат сухи от мача, така да се каже, без наранявания. Сега грешка в изнасяте да видим за Сава в това подаване обаче. Добра беше идеята по принцип на Балилова, но нейната съотборничка Ивана Христова се оказа зад защитата на Пирин и това бе забелязано от съдника. Все пак бихме казали равностойна игра в първите 10 минути. Явно отборите все още не са се разкрили, да кажем. Тоест атаките към двете да бъдат по-остри, все още са в средата на терена. Въпреки дъжда, публиката на стадиона присъства. Това не е фактор, който ще отблъсне любителите на футбол в Благоевград, които са решили да посетят това дерби между двата отбора. Видим сега добра възможност за контратака на Спортика. Добро влизане по лявото крило. Набра скорост. Сега по левия фланг получава Христова. Обаче от седена за сега. Не годуват трибуните също това решение на главният съдия, но той е окончателно. Тук в тази дивизия няма ВАР, който да прегледа ситуацията, така че съдийската дума е последна. Както сме казали за засадите, нали, при положение, че футболиста или футболистката получава топката зад линията на защитата, явно е засада, така че не виждам друго мнение по този въпрос.
Сега Пирин Лейди ще се опита да атакува десния фланг, да видим какво ще направят при това странично отхвърляне. С номер 7 на активната в техния отбор Дамянова отново ще се опита да организира играта в атака. Игра с ръка. Недобро техническо изпълнение и това е наказано с фаул от главния съдия. Топката отново е овладение на Спортика. Все пак трябва да обърнем внимание на доброто темпо, което по време на матча. Вижда се, че двата отбора са добре подготвени, което дава предпоставка за един добър матч. Господин Трайко, вие имате опит с менеджирането на дамски футболни отбори. Какъв е, къде е и ролята на физическия елемент тук при мъжете? Е ясно, че физическата сила и издръжливост е на по-високо ниво. При момичетата как стои въпросът от физическата страна? С няколко думи да обясним. Да, имам експириенс в Канада с женските отбори. Знаем, че Канада е една доста добре развита в този спорт. Голямата разлика, която аз се виждам между мъжки отбор и футболния и този женски отбор, момичета са много любопитни, много любознателни. Те искат за всяко нещо да им бъде показано, се стараят да го отработят или да го направят почти същото. Така че разликата е доста голяма, защото по принцип младежите, те винаги знаят всичко и нямат нужда от много обяснения. Докато старанието при момичета е много голямо и това е похвално. Успяха да се развиват при тази атака. Имате числено преимущество футболистите на Спортика в тази ситуация, но недобро подаване позволи на вратарката Шаканска да улови необезпокояване и сега да изпрати топката напред към своя съотборничка. Блокирана беше с това подаване. Топката остава в центъра, да видим какво ще направят. Не лошо извънещо подаване, но то не стигна до адресата си. И сега отново Спортика е на ход. Тъч за символични домакини. Все още не мога да отличим някой от отборите да има преимущество. Продължава играта да се сервира около центъра. Разбира се, желанието не липсва. Да видим тази атака отляво. Розово лошо движение. Обаче пък не се сдрива. Близка да снимаме 6 Царовска. Но и отново братя в действието на Пини Лейди са доста голям. Нова грешка сега в защитата на Спортика. Да видим сега възможно за центриране на целия вратовката. Дай, моли! Все още не може да видим един от двата отбора да задържи трайно топката и да намери празните коридори дори между линиите, бих казал и зад гърба на защитата. Може би това е, че отборите доста добре се познават. Наистина, изненадата е трудно постижима, както казахте вие. Доста години тези момичета играят къде заедно, къде една срещу друга. И може би това в момента е предпоставка те да не успяват да се излъжат, да се изненадат в този момент. Поне в началните минути да се надяваме, че действията ще се открият с приближаването на края на полувремето и втората част. Похвално е старанието, с което играят момичетата. Говорим за желание, говорим за пресиране, за атакуване, което е на добро ниво. Можем ли да отличим тези два отбора като едни от топ отборите на България в женския футбол? С оглед на класирането, с оглед на това, което ни показват, аз мисля, че Благоевград ще бъде един от водещата школа в женския футбол. Ние знаем, че Пиринския край създава доста футболисти, било на юношеско ниво, но защо да не и на женско ниво. Мисля да се надяваме, че двата отбора ще продължат да спазват традицията в Благоевград и да вадят качествени състезатели, които съответно да бъдат и материал за националният отбор и да бъдат в основата на успехите на националният отбор в България. Ами не трябва да пропускаме работа на треньорите, просто трябва да ги поздравим, защото в тези времена ние знаем колко трудно се изгражда един отбор, а явно техната подготовка така е доста добра, на добро ниво, за да ни
предложа такива отбори с такива качества. А и желанието на момичета, разбира се. Наистина да ги поздравим и тях. И наистина в днешно време не е лесно да се занимаваш с футбол, камо ли с женски футбол, който все още набира популярност в България, да го кажем. Така е, но нашия Пирински край е един такъв футболен район. Явно това се отразява и на момичетата, защото виждаме доста подготвителни групи, голямо желание. Познавам така някои отличните треньори, които са просто доволни от тази посещаемост. И виждаме една много добра атака. Внимание! Дали ще успее да достигне до топката? Да, задържа. Има покарата на своя съборничка, обаче добро защитно действие на футболистите в зелени екипи. И сега възможно за контратака. Наистина, защитите за сега удържат натиска, въпреки някоите добри подавания, които видяхме и в двете посоки, господин Трайков. Защитата може би за момента взема предимство и да се надяваме, че нападението все пак ще ни предложи нещо по-качествено. Както споменахме за този пас в момента, който видяхме преди малко, нали, зад гърба на защитата, успя да хване на скорост нападателката на Спортика. Точно за такива моменти надявам се да виждаме повече, за да видим и някой гол, разбира се. По принцип, женският футбол е по-резултатен от мъжкия и това е предпоставка за добро зрелище, което могат да се насладят всички зрители днес на стадиона. Да се надяваме, че двата отбора ще покажат тази закономерност, мога да нарека, в женския футбол и също ще ни зарадват с голямо количество голове и феновете ще бъдат доволни, че са дошли на стадиона. Сега нова грешка в изнасянето на отбора на Спортика. Самай обаче по левия фланг футболистката в зелено. Това мисля, че беше Дамбалова. Тъч, само сега за Спортика. Не успяха да се организират и да изнесат добре топката. Въпреки всичко не мога да отбележим и ферплея на матча. Виждаме една колегиалност, виждаме едно прилично влизане в отнемане на топката. Така че похвално и за двата отбора, като избегват всички, да речем, контузии на това трудно време. Сега добре подаване в ляво с седми номер. Да видим Моника Балилов какво ще направи. Успява да задържи топката все пак. Топката пада в центъра. Ще успеят ли да изведат футболист отзад в добра позиция? Не. Много грешно подаване. Опитват се да овладеят центъра футболистите на Спортика. За сега по-успешно от футболистите на Пирин. Вижда се едно смущение в халфовете в зелено и невъзможност да контролират добре топката в средата на терена. Продължаваме да наблюдаваме отбора на Пирин на моменти с 5 защитника в линия, който все пак намалява техната успеваемост в средата на терена, където Спортика предлага 4 футболистки от този от полузащитници, схемата на полузащитници, разбира се, на бъдна сред контратака. Да видим това положение, много добро влизане. Сега какво ще направи футболистка с номер 22 Сърминска? Получи се изблъсък между нея и вратарката на домакините Шакънска. Да видим какво е състоянието на двете футболистки. Най-вероятно и лекарите ще се появят на терена. Очакваме да видим каква е реакцията. Медицинските лица вече тичат към терена да окажат помощ на пострадалите футболистки. Сърбинска се изправи, но Шакънска все още остава да лежи на тревата. Да се надяваме, че няма нищо сериозно след този сблъсък, така ще може да продължи участието си в дубове. Доброто е, че дъжда спря. Надяваме се терена да така даде едни по-добри предпоставки за по-добра игра. Но в случая това, че е хлъзгав, може би предизвика това сблъскване. Добра скорост обаче при тази атака, добро извеждащо подаване от ляво и успя да надбяга своите казачки Сърбинска. Единствено това, че се приближи толкова близо до вратата, я спряват възможност да отправи добър удар. Явно ъгъла, под който влезе в наказателното поле, но все пак тя беше преследвана от защитника с номер 7 Дамянова.
Така че бих казал неудобната позиция, но все пак атаката, която направиха, беше удоволствие да се наблюдава. Наистина си пожелаваме много повече такива скоростни атаки и действия, в където топката се търси в пространство и да се опитат да се изненадват отбора и да продължат приятна игра за всички зрители. Особено нарушение срещу вратарката на Пирин Шакънска и тя ще изпълни това статично положение. Чувам и напъсвите на треньорите, явно ги подканят за така по-агресивна игра, т.е. да се атакува топката. Но има един момент, когато ние говорим да се потърси втора топка, т.е. когато твоя съотборник спечели топката във въздуха, разбира се желанието на треньорите да се атакува и втората. За момента това липса и в двата отбора, може би от голямото желание или от така да се представя в най-добра светлина. Но все пак старанието не липса и желанието. Казвате, че трябва малко повече организираност в действията на състезателките. Не разбира се, защото знаем, че който контролира топката, контролира и положението. Все още имаме една хаотична игра от двата отбора. Може би тази прибързаност в началото на полувремето. Надявам се в края на първото и второто полувреме нещата така да добият по-футболен облик. Липсва ключовият пас, липсва извеждащото подаване и доброто подаване, което да изведе футболист на добра позиция за стрелба в състава на Пирин Лейдис. Може би в тяхната денесаторка няма изявен плеймейкър, човек, който да се нагърби с организаторските функции и да се опита да преодолее съперник с топката, да даде добро подаване, да направи евентуален бланк пас. Може би това липсва за момента на отбора на Пирин Лейдис, за да канализира тези действия в противниковата половина. Разбира се, много правилно забеляза. Липса последния пас в отбора на Пирин, т.е. човека, който ще изведе. Докато в спортика на два пъти видяхме този момент, нали, с пасовете зад дълбочина, т.е. зад за гърба на защитата. Да видим как ще продължат. Надявам се треньорите да коригират тези неща. Сега отново възможно за това. Няма нарушение отбелязано от съдия. Да видим отново топка, къде се върнава за Пирин. Добре открадната от защитник на Спортика. Сърбийска спринтира на левия флънг, обаче подаването е твърде дълго. Може би се съсредоточават през нейната зона, през зоната на сърбинска действията си и футболистите на Пирин Лейдис. Може би тя се откроява като основното оръжие за момента в атакуващата част на в атакуващата фаза на атаката за Спортика. Ами виждаме, че вече за трети път тя се старае да излезе на скорост и да получи топката в дълбочина. Все още този пас не достига до нея, но вижда се, че тя е доста технична, доста бърза и умее да сменя посоката. Очакваме повече разнообразие от двата отбора. Разбира се, отбора на Пирин в момента ще навлезе в цялата половина на Спортика. Да, 6 футболисти в зелено очакват това изпълнение на свободният удар. Да видим какво ще ни предложи в тази атака. Дълбоко подаване в центъра. Лесна плячка стана за това за централния защитник на Спортика. Наставление от резервите с камери. Вижда се, че отбора на Пирин опитва и двата фланга. В момента топката се изнесе в лявата страна на атаката. Да видим дали оттам ще успеят да пробият защитата, която до момента се справя доста добре. Въпреки, че има доста странични хвърляния. А
Ами да, двата отбора се опитват през фланговете основно да атакуват. Центъра за сега остава, може да се каже, изолиран. И може би там това са тактически приеми на двата щаба, да се опитат да се разходят от скоростта на фланговите състезателки. Може би те могат да предложат някаква идея и изненада, която да се окаже решаваща в важна атака и може да доведе наистина до опасност за противника. Винаги фланговите атаки са доста опасни. Айби, въпросът е защо? Защото по принцип нападателът играе един срещу защитника, така че подсигуряването е доста трудно в тази зона. И ние казваме, когато нападател успее да преодолее противника си, пред него става едно пространство, което той може да го превземе с дрибъл и естествено да намери свободен човек в наказателното поле. Докато в защитата имаме двама централни защитника, нали, които се подсигуряват добре и разбира се и опорните халфове, които така насищат централната зона. Много нарушение в атака на футболистки Мартин Лейлис. Портика ще изпълни свободен удар. Централният защитник Кантарджиева ще застане за топката. Пас надясно. Не успяха да се разберат как да изиграят по-добре ситуацията и тъп за Пирин Лейдис. Все пак очакваме халфовете и на двата отбора да успеят да сътворят добра атака или добър извеждащ пас. Сега много добър шпагат, обаче топката отново е загубена в центъра. Добра възможност сега за Пирин Лейдис. В центъра навлиза футболистка с зеления екип. Добро подаване! Обаче подложи добре крак с номер 18 Андрейчева, която спря това добро подаване, което отиваше на крака на футболистка в зелено. Много дълго подаване в предни позиции. И след това единоборство, тъж за Пирин Лейдис. Има някакви проблеми с футболистка в червен екип, остава да лежи тя на тревата. Благодарство са от трибуните за давната намеса. Претенции към главния съдия, който се занимава с резервната скамейка на спортка в момента. И съответно показва жълт картон на човек от щаба на спортика. Специално предупреждение за комакирайте. Да видим какво се случва обаче с поставилата футболистка при това единоборство. Доста дълго време се налага да се откаже лекарска помощ. Очакваме да видим и решението на лекарския екип. Надяваме всичко да е нормално, за да мога да продължим матча. Изправи се футболистката. Няма проблем за момента. Да видим все пак Крестови 4 какво ще решат. Ще трябва на спорта. Вероятно също е по-малко ще играе. Това е шокорене за Пирин Лейдис. Все още никой от двата отбора не може да надхитри тактически. Явно се познават доста добре, все пак са от един град. Да видим дали тренерите ще предприемат нещо през второто полувреме, за да изненадат колегите си. Със сигурност, ако търсят победата двата отбора в тази среща, трябва нещо да се промени в действията, да се наложи някаква нова идея за атака на противниковата врата. Може би някъде в центъра се губи при двата отбора връзката между защитата и нападателната линия. Може би там трябва да нанесат най-много корекции двамата старши треньори и да се опитат да правят повече ред и организация в действието. Много нарушение осъдено в полза на спортика. Фаулираната е с номер 18 Андрейчева.
и отново ще се опитат с дълго подаване. Не, отказаха се, късо изпълнение на този фаул. Недобър контрол за момент. Добро подаване сега с колено на Кило. Навлиза Данилова. Затворена е прият линията. Ще върне назад. И отмета трънкърна за контратака на Queen Ladies. Ще изпратя до нас със съборетане. Трибуните също се опитат да надъхат футболистките в червени екипи. Да видим те дали ще се нещо успеят да придобият енергия за финален натиск през този през това първо полувреме. 35-та минута тече. За съжаление няма все още голове на стадион Христо Ботев. Уважаеми зрители, много на нова. Няколко по-интересни следания към двете групи, но за момента за чисто голово положение не може да говорим. За съжаление, двата отбора не успява да се дадат чисти ситуации пред двете вратарки. И резултата за това остава все още на нова. Опитват се футболистите в зелено да организират тигата си, да задълят малко повече топката, да играят по-спокойно и да се опитат да постепенно да нападнат своите съд, да изтеглят футболистите на пили на спортите, прощавайте, да ги изтеглят и да потърсят евентуално бързо подаване напред. Сега добър дрибъл на футболистът Пили Ледис, но е добриво подолило излизване на крак Олева, което предотврати тази атака и без проблем ще този топка да напред в половината на Queen Ladies. Виждаме една реализация на положението от Queen Ladies. Явно така те започват да кулат малко по-уверено. Но все още и двата отбора търсят контролирането на топката, създадената ни ситуация. Все още ни липсват в последните минути. Да се надяваме, че треньорите ще обърнат внимание на тези аспекти. Въпреки желанието за доброто представяне, все още класата липса и във двата отбора. Наистина да си пожелаем нещо по-различно, нещо по-качествено и футболно от двата отбора, които със сигурност могат да покажат нещо красиво за зрителите, които са на трибуните на стадион Христо Ботев и могат да покажат добра идея, а и със сигурност всички ние го очакваме от тях. Сега отново левия фланг за спортите е добре организиран. Топката обаче е избита от краката на футболистката с номер 7, Моника Балилова, която не спира да турмози колега Франк с пробивите си, въпреки че е от защитния вал на спортика. Много сега новото крило. Добро действие сега отново Моника Балилова. Добро подаване в центъра. Опитват се да сменят фланга футболистката на спортика. Добро подаване сега, да видим какво ще стане. Добро завъртващо движение! Обаче отсъдена за слава. Отсъдена от страничния рефер, може би малко и с закъснение, но флагът беше видно. Една от красивите атаки и от редките, може би паса, последния пас закъсня, за да остави нападателката в засада. Но искаме точно такива моменти повече да се случват. Наистина, се надяваме, че тази ситуация ще успее да даде още повече увереност на футболистките, че могат да се надиграват успешно и да продължат качествена продукция на зрителите. Много нарушение в полза на Queen Ladies. Да видим какво ще решат. Отново 4-5 момичета в зелено да хуват в половината на спортика. Да видим тази ситуация как ще бъде изиграна от гости. Номер 6 Сейкова ще изпълни този наказателен удар. Да се даде това центриране. Нямаше кой да отиграе тази топка пред наказателното поле. Отново търсят левия фланг футболистите на спортика. Този път вратарката Кара Колева изпрати топката наляво към Моника Балилова, но тя не
успя да контролира топката и да излезе в тъч. Разбира се, играта се води в център на терена, където и двата отбора са така внедрили повече футболисти. Вие споменахте, господин Трайков, за тактиката на отбора на спортите, който залага на повече, на повече хора в центъра, че ти има, докато може би само трима се забелязват в зелено, които да се които оперират в средата на терена. Смятате ли, че това носи основния проблем на организацията на атаката на Пирин Лейдис? Пирин Лейдис, ако погледнем тяхната схема, нали, наистина тримата, които се открояват в средата на терена, закъсняват в покритието, но за сметка на това пък има една сигурност в защита. Тук би трябвало да се обърне внимание на фланговите футболистки на двата отбора, т.е. когато топката се отиграва от лявата страна, т.е. дясната страна на Пирин Лейдис, би трябвало да излиза в средата и да среща полузащитника или нападател. И всъщност пак остава четирима в защита. Но бих казал, и двата отбора спазват една много добра тактическа дисциплина. Не излизат от схемите и се стараят явно по указанията на треньорите да спазват всички указания. Може би и това води със себе си причината, резултата все още да е 0 на 0. Може би ако едно разчупване на тези схеми, евентуално от двамата старши треньори, ако бъде забелязано това, разбира се, от тях на почивката, може да доведе до промяна на резултата. Много е важно и с какви футболистки разполагат двата треньора. Все пак те познават много добре възпитаничките си, така че нормално това, което виждаме, различни схеми, различна тактика, да видим кога ще успее. Наистина противоборство между два различни тактики, между два различни стила, да видим кои ще наделеят в тази ситуация. Равностойно се е за момента матча, но да видим, кой отбор ще успее да вземе някакво предимство. Може би дори и един гол ще бъде решаващ в такава ситуация. Надявам се да видим голове. Това е желанието на всички нас, за да може, както ми казва, и двата отбора да обърнат така повече внимание на атаката. Но все още предпазливо. Все пак трите точки са петните за двата отбора. Вече достигнахме края на полувремето. Добра ситуация, която беше пропиляна с лошо центриране от отбора на Пирин Лейдис. Но техните съперички не успяха да се възползват от тази грешка и да занесат бързо топката в половината на Пирин. И само странично хвърляне от дясно. Добро подаване в центъра. Сега да видим какво ще последва при този пас. Той е пресечен. Сега отново левия фланг е добре наситен от отбора на спортика. Две футболисти в центъра се опитаха да играят с топката, но тяна безпокояваност достигна до Шакънска. Няма никаква опасност за нейната лъвета. Бих казал, отбора на спортика с една идея повече поглежда към противникото врата. Не само тези пасове, които се стремят да намерят свободно двамата нападателя. Разбира се, и добрата защита на Пирин Лейдис все още не позволява това да се случи. Да, тази наситена линия с 5 футболистки, които вие споменахте, за момента остава стабилна. В една-две ситуации само се проби и допусна топката да бъде подадена зад гърба им, но за тяхна радост в едната ситуация Сърбинска не успя да преодолее вратарката на Пирин Лейдис Шакънска, във втората беше отсъдена и засада. Сега виждаме една кадрова, една позиционна роктада. Двете фланглови футболистки на Пирин Лейдис са разменили своите позиции. От нашата близка страна Дамбалова вече оперира по дясното крило, а в другия край от далечната страна на нашите екрани ще бъде Желева, ако не се бъркам. Да видим дали този ход на треньора на Пирин Лейдис ще сработи и ще изненада защитата на спортата. Това е добър ход от гледна точка на типа на защитниците, които се защитават. Той разчита явно нападателите да бъдат по-индивидуални, т.е. дори малко по-различни в действията си. Добър ход, надяваме се да донесе някакви плодове.
Сега отново Спортика владее в центъра, но добре затворена футболистката в червено. Много е възможно за Пирин Бейди да организират атака. С гръб, за съжаление, футболистката е зелена и сега да видим много оптимистичен удар от толкова далечна дистанция. Сега топката обаче отново става в футболистката в зелено, но подаването за съжаление е точно. Нова грешка от отбора на Спортика и тук лошо подхлъзване не позволи на Дамболова да центрира към своите съборнички, които бяха носители на наказателното поле, но не се получи заради това подхлъзване. Сега възможност нова за контратака на отбора на Спортика. Отдясно стартира Стефанова, продължава своя дрибъл. Опитва се да навлезе към наказателното поле. Влиза към точката на дуспата. Ударът обаче е блокиран от защитника в зелено. Едно от малките хубави атаки, която успяха да се направи от отбора на Спортика. Добра футболна атака. Видяхме как тя преодоля защитника си. Явно последния пас не можа да бъде толкова точен, за да може да се нанесе правилния удар. Наистина можеше още малко по-прецизно да бъде в това подаване Стефанова и със сигурност те ще има опасен удар към вратата на Пирин Лейдис. За тяхно съжаление обаче удар бе пресечен и не се стигна до спасяване на вратарката Шакънска. Текат последните минути на първото полувреме, все още 0-0 на стадион Христо Ботев в Благоевград. Равностоен матч между Пирин Лейдис и Спортика. Имаше някои интересни моменти, които накараха и развълнуваха зрителите на стадиона. За съжаление, головете все още липсват. Да се надяваме през второто по време, че ще ни дарят двата отбора с попадение. Все пак не мога да бъдем недоволни от първото по време. Получи се една равностойна игра, бих казал повече средата на терена с редки атаки от страна Спортика, но все още спиращи се до наказателното поле. Последният шанс за първото полувреме може би ще бъде на сметката на отбора на Пирин Лейдис. Те ще изпълнят те от лявата страна, от далечната страна на терена. Много странично поране. Да видим дали последните минути някой от отборите ще поеме малко рискове, т.е. да атакува по-уверено. Отново опитват преса футболистите на Спортика. Усетили момент, че могат да се надиграват със своите съпернички. Обаче, както и до сега през втората част, защитата на Пирин Лейдис става стабилна. Сега добра възможност там за сърбинска, която лежи на левия фланг. Има своя съперничка срещу себе си и опитва се да залъгва. Добро подаване към центъра. Не успяха да се разберат какво да направят футболистите на Спортика. И сега извършва нарушение в центъра на терена. Може това ще бъде един от последните за първата част на организатори. Това е отстранен Христо Ботев между Спортика и Пирин Лейдис. Мачът първенството при дамите в България. Отново наблюдаваме този прием с фаул от собствената половина да се опитат с дълго подаване футболистките на Пирин Лейдис да потърсят развитие в предни позиции. Да видим какво ще се случи. Отново Кара Колева команда добре защитата и излиза и внася спокойствие в защитата на Спортика. Едно от добрите неща, които виждаме, смяна фронта на атаката. Тоест вратаря, който получи топката, той си я хване от дясна страна, автоматически е хвърлена на лявата. Тоест тактически се вижда, че момичета добре са подготвени. Да, можем да кажем, че демонстрират тактическа грамотност, успяват да четат добре ситуациите в чести моменти и единствено може би лошите атмосферни условия и миг на разконцентриране им пречат да предложат нещо по-добро в атака и в
и да направят някакво по-сериозно голово положение. Спортик сега атакува от дясно, много странично хвърляне. Да видим какво ще измислят в тази ситуация. Може би Кърценска ще върля сега към центъра. Това е добро подаване. И сега топката попада в футболист в зелено. Опитва се да подаде на своя съотборничка, но тя се разминава с топката. Ако с нещо можем да отличим и първото полувреме, е тази прибързаност, която имат и двата отбора. Не могат да се намери правилния пас в дълбочина, т.е. зад гърба на защитата. А и липсват връзките между тях, т.е. пасовете между тях, за да може да се задържи топката, позицията най-вече, за да може да се хване нападател в, на скорост, както каза, за да може да, да се елиминира линията на защитата. Ако коригират тези неща, двата отбора със сигурност ще бъдат свидетели на много опасности. Да се надяваме второто полувреме това да се случи, уважаеми зрители. Нов тъч за Пирин Лейдис. Колешната страна на Штейкани. Ще се опитат отново да наситят половината на домакините. Това е краят на първото полувреме. 0 на 0 с Нел при Събота. Между Спортика и Пирин Лейдис. Надяваме се през второто полувреме двата отбора да продължат още по-добра игра, да увеличат идеите си в атака и най-важното да станем свидетели на голове и на красив футбол. От нас, уважаеми зрители, се разделяме на почивката. Ще се видим след кратка пауза. Е как? Та да пролистирате да като е Мосфир!
Здравейте, уважаеми зрители на YouTube канала на телевизия Дартс. Включваме се малко второто полувреме. Двобоя между Пирин Лейдис и Спортика, Благоевград, дерби на града. 0-0 след първите 45 минути. Тук съвсем скоро ще започне втората част на двобоя. Заедно с Красимир Трайков сме тук и ще коментираме мача за вас. Началният удар ще бъде за Спортика. Вече и двата състава са на терена. Да си пожелаем едно хубаво второ полувреме и един много красив футбол между двата отбора, които ще ни предложат. Да видим дали двамата треньори са направили промени в тактическата си постройка. Начало на второто полувреме. Спортика ще атакува надясно половината. Сега много добро подаване надясно. Навлиза футболист с номер 7. Удар! Не изпуска първият момент. Сега ще може да направи добавка. Удар, много спасяване. Втора добавка и 1-0. 1-0 за Спортика в тази 46-та минута на мача. 1-0. Изненадено останаха футболистите на Пирин Лейдис от това нападение. И това е вече 1-0. Това, което си пожелахме господин Трайков, вече се случи още в първата атака за втората полувреме. Както казахме, фланговите атаки са доста интересни, доста опасни, доста изненадващи. В случая видяхме доброто преодоляване на защитника на Пирин. Моника Балилова. Влизане на скорост, когато нападател влезе наскоро в наказателното поле, виждаме, че е трудно за спиране, но след това канонада от удари. И разбира се, последния момент се намери пролука между защитниците и така нашите, т.е. момичета на Спортика, успяха да ликуват. Изглежда има някакъв проблем с голмайстора в тази ситуация. Не успявам да виждам номера на състезателката, която лежи в средата на терена. Мисля, че това е Венидона Сърбинска. Да видим какво е нейното състояние. Надяваме се всичко да е наред. Изразявайки радостта си, тя падна и удари лошо главата си в терена. Дано не е нищо сериозно. Надяваме се да това да ни попречи да продължи своето участие в мача. Поздравление се пак за добрата атака, която още с първите минути на второто полувреме. Спортика подсказа, че ще търси на всяка цена победата. Всъщност те бяха и по-активният отбор през първото полувреме. Така че не ни учудва нищо, че успяха да победат с 1-0. Все още остава на тревата сърбинска, да видим какво е нейното състояние. Надяваме се, че е наред. Тук изправя се. Изправя се. Най-вероятно ще продължим да и пожелаем това. И за временно Спортика ще бъде с човек по-малко. Ако се върнем все пак за схемите, нали, да продължим тази тема, явно треньора на Пирин е очаквал тази скорост от двата фланга от отбора на Спортика. Това е сигурно една от причините той да продължи да задържи 5 защитника в линия. Да видим сега как ще реагират на това попадение футболистките на Пирин Лейдис. Наистина ранен шок през началото на тази втора част. Да видим как те ще реагират, ще бъдат ли смутени от това попадение или напротив ще отвърнат на удара с удар от тази ситуация. Сега добро нападение в дясно. Какво ще направят футболистите на Пирин Лейдис? Ъгъл удар. Това центрирано беше блокирано и излезе в ъгъл удар. Едни от малкото ъгълови удари по време на матча. А може би и първият. Може би първият за... Да видим дали ще нещо звучено положение. Виждаме, защото две от състезателките са там. Дали момичета в наказателното поле. Вече 4.
една чакам на добрата за казателното поле, да видим каква, какво ще изберат в тази ситуация. Късо изпълнение, добро влизане към аутлинията. Какво ще направи подаване към малко наказателно поле? Изчистаме топка на след това, не успява да увладее до скочилата топка и сега. Спортика не успява също да увладее топката. Канонада от грешки в средата на терена и тъч за Спортика. Все пак момичетата на Пирин реагираха доста адекватно, т.е. веднага търсят развръзка или промяна на резултата. В случая с двете футболистки на фланга, т.е. с Зученото, което са получили, явно последния пас изигра лоша шега. Все пак дрибъл, който тя показа, беше на доста голямо ниво. Опитват сега футболистите в зелено да наложат преса на своите съперечки. Тя за момента дава резултат. Пирин Леди са притиснали и Спортика в тяхната половина. Сега обаче отсъдено решение в полза на Спортика. Да видим как ще реагират на тази преса футболистите на Спортика. Дали ще успеят да държат топката в средата на терена. И да видим дали канализирането на атаките ще бъде успешно, както в първата минута на второто полувреме, когато реализираха и гола. Очакваме все пак Пирин Лейдис да погледнат повече към противника във врата, т.е. да несат повече хора в атака. Това е добро влизане отляво на футболистката на Пирин Лейдис. Е ликвидирана тази опасност. Нов тъч за футболистката в зелено. Пресечено и това странично хвърляне. Да, Петкова ще изпълни страничното хвърляне. Отново тя е на страничната линия. Подкрепа и от трибуните и за двата отбора. Не могат да се оплачат от липса на фенове. И двата отбора имат своите почитатели, които болеят за каузата на Спортика и Пирин Лейдис. Феновете са активни, показват своето желание отборите да извлекат позитиви от този двубой. Се надяваме, че двата отбора ще възнаградят тяхното тези свои тримъжници с още по-добра игра до края на мача. Похвално е да виждаме хора, които се радват на футбола в Благоевград, особено да подкрепят женския футбол. Това се вижда от този матч. Много далечна топка в центъра за Пирин Лейдис. Защитник на Спортика успява да изчисти. Сега добър слалом в защитата на Пирин Лейдис. Това е много сериозен блъсък, но Дарало се изправи футболистката в червено. Нямаше здравословни проблеми за нея. Топката е избита отново на страничното хвърляне. Виждаме, че отбора на Спортика проявява една агресивност, всяка топка търси всяко недоборство и пресира доста добре средата на терена на противниковия отбор. Сега добре отклонена топка зад защитата. Толца на съдята, нарушение в атака на отбора на Спорт за Пирин. Отново и изпратена топка напред, която отново е пресечена добре от решената на Спортика. И сега по левия фланг отново активността е на лице на Спортика. Нарушение. Нарушение маркирано от съдята за отбора на Спортика. Да видим какво ще измислят от тази ситуация. Залагат и двата отбора на тези дълги топки, както в статични положения, така и от игра. Да видим този подход дали ще им донесе успех и през първото полувреме. Едно от нещата е топката да влезе в наказателното поле, т.е. чрез дългите пасове. Било то от статично положение, било то от игра. И тъй като терена все още е хлъзгав и е предпоставка за, да речем, за недобро обработване на топката или насочване към вратата. Да видим, двата отбора може да започнат да опитват и далечни удари. Топката отново е. Дъждът отново се усили на Благоевград. Топката ще стане още по-хлъзгава. Сега добра възможност. Какво изпълнение? Какво изпълнение на футболистката с номер 7 Моника Балилова?
хвърля в екстаз всички, които подкрепят Спортика. Много добър прехвърлящ удар, който изненада Шетинска и удвоява аванса на Спортика. 2-0, какво начало на второто полувреме за отбора на Спортика. Когато казахме, че топката се центрира от статично положение или от по време на игра, но тук виждаме ударите, които отстраняват, които още споменах, мисля, каза доста положителен. А вижда, че вратарката на Пирин Шайтанова беше извън обсега, т.е. доста напред и параболата, която обрзила топката, почти беше неспасяна. Разбира се, и самия начин на удара беше от голяма класа. Наистина много красиво изпълнение на седми номер Моника Балилова, която наистина зарадва всички зрители на стадион Христо Ботев с това изпълнение и дава сериозен аванс на отбора на Спортика. Импулсът в играта на футболистката в червено е очевиден, но да видим отговора на футболистката на Пили Леди. Сега добър славам в центъра. Какво ще направят? Възможност за удар? Не се получи. Нито подаване, нито удар в тази ситуация. Все още атакуващата фаза на Пирин Лейдис е проблем. Все още не виждаме техните взаимодействия в атакуващата третина. Т.е. последния пас или удар към вратата. Действията се пренасят в половината на Спортика. Опитаха се чрез този тъч Пирин Лейдис за да застрашат вратарката Караколова, но тя обаче показва добра координация с защитничките пред себе си и улови топката безпроблемно. Много възможност за Спортика, ще успеят и да владеят топката в половината на Пирин Лейдис. Топката остава в техния владелият тъч. Оживи се и публиката, ентусиазирани възгласи за двата отбора. Подкрепата е на лице. Могат да бъдат много доволни и двата отбора от феновете, които наистина дойдоха да подкрепят и да покажат, че Благоевградска женски футбол има своите фенове. Сега много грубо влизане в краката на Моника Балилова и жълт картон за футболиста в зелено. Това е с номер 11, това е Катерина Равначка. Не бива да рискуват така с тези такива шпагати състезателките. Може да се получи тежка контузия от нещо безобидна ситуация. Все пак успява да задържа топката Спортика в наказателното поле на противника. И разбира се, това им донесе и тази резултатност. Сега отново флангът е добра опция за отбора на Спортика. Изведещо подаване по дясното крило. Разминава се Шетинска за топката. Тя обаче ще остане в игра. Затисната една от линията. Добър финт и избита топка в ъгъл фугър. Спортика получава своя първи корнер в тази 60-та минута, мисля, от дясно от вратата на Шетинска. Да видим какво могат да ни предложат сега футболистите на Спортика от тази статична ситуация. Виждаме една по-голяма увереност от Спортика. Разбира се, това е плод на резултата, който вече успяха да ни покажат. И разбира се, на тази всеотдайност от целия отбор. Четири момичета в червени екипи в наказателното поле. Една от тях има проблеми. Прекъсната е играта. Да видим какво се случва с нея. И медицинският екип вече ще влезе. Да се надяваме, че няма нищо сериозно с състезателката в червени. Винаги, когато медицинския екип е в наказателно на терена, т.е. винаги се притесняваме за здравето на футболистите. Да, това е най-важно. Няма значение резултата и
с колко водиш, важното е момичетата да се опазят живи и здрави и да няма проблеми и дългосрочни тежки контузии. Все пак спорта е най-вече за здраве и се надяваме всичко да е наред с футболистката на спортите прощавите. Очаквам и решението на медицинското лице. Измина вече един час, господин Трайков, игрово време. Как мислите ще протече следващите минути в физическо естество? Момичетата как може да реагират на такива, на този резултат и на тези атмосферни условия? Разбира се, при тези условия се изиска повече енергия. Т.е. би трябвало те да чувстват умора, но като погледнем второто по време, тази мобилизация от отбора на спортика, тази агресивност, тази бързина, атакуване на наказателното поле, това ни дава така едно добро настроение за един добър матч и явно за една добра подготовка на тези момичета. От друга страна, Пирин Лейдис, очакваме те да реагират, не може при 2 на 0 да се продължава по същата тактика, така че надявам се да имат по-добра концентрация, особено в наказателното поле и т.е. да обърнат повече внимание в атаката. Изправя се Велинора Сърбинска, тя беше пострадалата състезателка. Отново някакъв проблем за нея. Преди няколко минути тя също беше, не ни беше оказана медицинска помощ. Да се надяваме, че отново ще превъзмогне толкова и ще се върне на терена. Ще се върнем на събитията към събитията на терена, Агофудъл за отбора на спортика. Тяко мишта в наказателното поле излиза вратарката Шакънска. Сега възможност обаче за добавка и това изпълнение. Блокиран беше този удар. Ново изпълнение, лесно спасяване. Лесно спасяване за вратарката на Пирин Лейдис. Виждаме, че смяна беше направена. Когато говорим за спортика, т.е. за техното разнообразие, току-що наблюдахме един много добър удар от средно разстояние, който ни подсказва, че те както умеят да влизат със скорост в наказателното поле, така да използват далечни удари. Поне за сега това им носи успех. Пирин Лейдис се опитва да пренесат действията в половината на спортика. Да видим какво ще им донесе това като позитиви. Странично хвърляне от далечната страна на нашите екрани. Борба на страничната линия, която обаче не доведе до успешно подаване към футболиста в зелено. Отново топката е в Пирин Лейдис, но отново подаването е неточно. Забелязахте ли, господин Трайков, промяна и чисто тактическа, освен по-големият ентусиазъм в състава на Пирин, на спортика? Има ли някакво разместване в линиите или в ролите на състезателките на Радослав Креснички? Явно схемата, по която играят, им носи успех, водят 2 на 0. На този етап с смената, която беше направена, виждаме, че фланговете си стоят по местата, т.е. те продължават да атакуват тази зона. Относно схемата няма промяна, тъй като резултат е положителен за тях. Аз очаквам това да видя в отбора на Пирин Лейдис, да видим тренера как ще реагира по този негативен резултат, който в момента те имат. Да видим на какви тактически и кадрови смени ще прибегне тренерът на Пирин Лейдис. Сега отново франгова атака за отбора на спортика. Добро влизане на Балюва, между трима успява да измъкне топката, но няма кой от нейните съотборнички да я поеме и да успее да пренесе играта в половината на Пирин Лейдис. Отново в центъра за топката, Пирин владява. Много далечно подаване. Тадначка владява добре с гърби. Пас надясно. Изчистена топка е страничното поле. Все още Пирин Лейдис хаотично атакуват, което не им носи успех. Надяваме се да последните 30 минути така да промяна да се настъпи в техната организация на игра.
Отново стабилна изява на Каракалева, добра комуникация с защитничките пред нея и позволи да улови небезпокоявано. И това центриране не върви тази фаза в състава на Pini Ladies. Организацията на защитата и комуникацията с вратарката е на добро ниво, така че трябва да потърсят някакъв друг вариант за атака на вратата на Спорти към Pini Ladies. Все още Pini Ladies не са погледнали за смените, които ги очакваме всеки момент, да видим дали ще... Надяваме се, като влезат смените, да се промени начинът на игра, т.е. схемата на игра. Къде мислите, господин Трайков, че може да се активизира играта на Pini Ladies? Къде може те да натиснат и да вземат преимущество, за да се опитат да се върнат в мача? Това, което ни показва в момента и това, което ние виждаме, би трябвало един от защитниците да влезе в средата на терена, а човек от средата на терена да излезе в предни позиции, т.е. една взаимнозаменяемост. Не виждам до този момент никаква промяна в тренерското решение. Да видим дали така ще завършат. Сега добър дрибъл за отбора на Pini Ladies под ясното крило. Какво ще измислят футболистите в зелено центриране, което обаче е пресечено. И много добро избиване и изчистване на отбора на Спортика. Pini Ladies обаче запазват напрежението пред вратата на Спортика. Отново по десния фланг нападат. Добро слизане към наказателното поле. Центриране към точката за дуспата. Удар с глава. В страни обаче избива той и не успокоявана. Може да си отдъхне вратарката Караколева. Наистина добра ситуация пропиляха момичетата в зелено. Една от малките хубави атаки, които успяха да сътворят Pini Ladies. Точно това, което казваме, пробив по фланга, където нападател излиза един срещу защитника, при положение, че го продоля, в случая това се случи, нали? И разбира се, само неточността, така топката затова не посети вратата на Спортика. Нова възможност за отбора на Pini Ladies. Добро влизане през центъра. Продължава дрибъла си футболистката в зелено. Какво ще направи? Затворена от двама защитници. Това е удар от вратата. Вижда се едно активизиране в крилата на Pini Ladies. Виждаме смяната, в която очаквахме, да видим дали се промени схемата на игра. За да има промяна в резултата, би трябвало да обърнат повече внимание на атаката. Излезе Иванова на нейно място с номер 13 Пенкова. Извинявайте, Данил влезе в игра. Да видим дали тази промяна в състава на Pini Ladies ще успее да промени нещо и да видим дали динамиката в играта на момичетата в зелено ще придобие нова скорост и ще успеят да изненадат своите съпернички много. Да видим, започнаха смените в двата отбора, да видим какво ще доведат. Ами както очаквахме, се промени защитния формат. Останаха 4 в защита и може би ще очакваме така по-голяма агресия от Pini Ladies. И разбира се, дали ще успеят да променят резултата. Отново виждаме създател на земята. Да не оде от умора, не от някаква травма. Ай!
може би физическата подготовка си от, на някои състезателки си отразява, си дава отражение, господин Трайков. Не всички момичета, може би вече в края на годината са на това ниво, на което са били в началото на шампионата. Вече са изминали почти половината от кръговете в шампионата при дамите. Наистина, може би това, е, това също повлиява сега, за да виждаме толкова често на места и на медицинския екип. Разбира се, тежкият терен, атмосферните условия допълнително натоварват момичетата. Пак казвам, надявам се да е някаква лека травма, да не се налага по-голяма контузия. Очакваме да решението на треньора, дали ще замени този създател. Отново странично хвърляне за отбора на Pink Ladies. Добро хвърляне, но беше пресечено от футболистката в червено. Опитва се да догони тази топка футболистката с номер 7 Моника Валилова, но вратарката шотландска успя да излезе да пресече, да пресече на един дрибъл. Сега само Pink Ladies се опитва да организира играта. През центъра, добро подаване наляво. Топката обаче ще избяга, за съжаление, на състезателката в зелено и излиза в аут. Опитват се и момичетата в зелено да потърсят игра по флангове, скоростни атаки, скоростни действия, които да изведат момиче в добра позиция и да надбягат защитата на Спортика. За момента обаче това не им се удава успешно. Опитите им продължават все още. Едно от нещата отбора да внимаваме да проследим тази атака. Отсъдане за Сада. Добро подаване. Иначе, но как се оказа в нередовна позиция футболистката от далечната страна на нашите екрани. Христова мисля, че е това. Само да споменем, че при тези атмосферни условия, когато топката се подава между състезателките, т.е. би трябвало да е на крак, за да се избегва всички тези дълги подавания, които топката се преплъзва и бяга от самия състезател. А и пак да припомним, че е хубаво да се поема от въздуха с едно докосване, за да може да се контролира топката. Един леди се опитва да задържи топката, да успокои малко играта. Да видим какво ще направят те. Определено имат какво да изоставане в резултата. Трябва да се случи нещо по-качествено в атака, но за съжаление, както казахме и по-рано, последният пас не сработва. При отбора на Спортика се получиха няколко добри неща, но в отбора на Pink Ladies все още не се намира състезателка, която да даде ключовото подаване и да изведе своя съотборничка на опасна голова позиция. Вижда се една агресия в Pink Ladies. Настаниха се трайно в половината на Спортика. Явно смената, която беше направена, изиграва положителна роля. И да видим дали ще доведе до резултатност. За момент Спортика приела развитието на играта в техната половина. Явно с цел да успеят да затворят празните пространства към постъпите на техните врата или да си избегнат фланговите или далечните удари. А може би дебнат и за евентуални контратаки. Фланговете не сработят за отбора на Спортика и евентуално може да дебнат за грешка своите съпернички, които увлечени в атака, може да се оголят за защита и да оставят пространство за бързите флангови нападателки на Спортика. Ами това е една от тактическите задачи, предполагам, която е поставил тренера Креснички. Да видим дали ще има реализация. Но предпоставката се вижда едно изчакване, може би на контратака, за да могат да задържат резултата. Вие споменахте, че в двата отбора, особено в Спортика, залагат на млади състезателки, които се опитват да развият за евентуална бъдеща.
бъдеща по-сериозна кариера. Мислите ли, че тези момичета, опита им, или по-скоро липсата на опит, може да им изиграе още сега, въпреки че водят с два гола конкретно отбора на Спортика? Когато говорим за млади футболисти или футболистки, винаги младостта е предпоставка за грешки, но в случая явно на преден план излиза тактическата подготовка и физическата подготовка. Надявам се, т.е. виждаме, че те компенсират и в двете фази. А като сложим фаза за защита и фаза в атака, това доброто прегрупиране, надяваме се и ние виждаме, че те добре се представят. Тоест, значи да чакаме още по-добри, още по-добра игра от тях, след като придобият съответния опит. Ами всички очакваме едно израстване от младите таланти. Да не забравям, че Спортика дава така и национални състезателки в последните лагер сборове, така че това ни говори с добрата работа на треньора и желанието за момичета да се развиват. Да пожелаем успех на всички момичета, които се занимават с футбол в Благоевград. И аз вече Благоевград е футболен център, както при мъжете, така и при жените. И имаме какво да дадем много на българския футбол. Отново опит на запреса на отбора на PD Ladies, който за момента дава резултат. Изчистена топка в странично отвърване. Но, както виждаме в последните минути, пасовете са повече назад. Евентуално търсят с някакви центрирания развитие в преднаказателното поле на Спортика, но защитата остава все още стабилна. Не се намира до пролука, от която да мине топката. Всички футболисти в червено, в отбранителния вал, вършат добре работата си и се позиционират отлично до този момент. Виждаме един добър колектив в отбора на Спортика. Тази взаимнозаменяемост, т.е. всеки помага на всеки, когато се нуждае. Виждаме момичетата не се притесняват да покриват почти всички зони, което явно затруднява доста футболистките на Пирин Лейдис. Сега добро подаване в ляво, но той е пресечено, иначе изкачеше футболистка в зелено фронтално срещу вратата. Леко в ляво, по-скоро. Отново уверена намеса в защита. Отбора на Спортика. Сега по левия фланг се пренасят действията. Добро долно подаване, което обаче разбъркаме. Сега възможно за контратака. Ще успее ли да достигне до топката? Христова не. Отново Пирин Лейдис с добро заставане в защита. Но и техният пас не сполучи. Забелязва се лека дезорганизация в тактически план за отбора на Пирин Лейдис. От това няма и как да бъде по-различно. Те търсят гола, търсят връщане в матча и е съвсем нормално леко да се разредят линиите на защитата и на халфовата линия. Все пак Пирин Лейдис продължава с този натиск. Те са доста в половината на Спортика. Да видим как ще продължат. Много нарушение влиза отзад. Може би ще видим и наказателен картон. Жълт картон за футболиста в зелено. Това е може би с номер 22 от състава на Пирин Лейдис. Това е състезателката Дамбалова, която беше официално предупредена в тази ситуация. Наистина грубо нарушение отзад. Класически жълт картон. Мисля, че няма спор в тази ситуация. Да изтласкат футболистите на Спортика Пирин Лейдис извън своята половина, да се опитат да изнесат малко халфовата си линия напред в опит да отблъснат този штурм, на който са
подложени, но все пак отново губят топката. Добра възможност сега за отбора на Пирин Лейдис. Добро центриране в наказателното поле, но между двете състезателки не се намери коя да атакува топката и това е обсъдена засада на равночка. Да отбележим засадата само. Изчаква се положението да приключи, т.е. състезател да стигне до топката и тогава виждаме вдигнат флаг. И предстои нова смяна. Да, втора смяна беше извършена в отбора на Пирин Лейдис. Няма решение особено в тази ситуация. Продължава дрибъла на футболистките в зелено. От ясното крило центриране по земя. И тежък сблъсък тук се получи. Остава футболистка в зелено на тревата. За момента сега обаче добра възможност напред в ляво. Моника Валилова отново то може. Пирин Лейдис! Планирана ли е? Да! Това е нарушение. Нарушение и жълт картон за състезател на с номер 16. Това е футболистката, която се която извърши фаула е Кристин Качулска. И много опасна ситуация. Леко вляво срещу вратата на Пирин Лейдис. Възможност за директен отстрел. Нека да се поправя футболистката, която получи жълтия, която е Силвия Кантарджиева. Сега е по-отлична възможност за стрелба. Трибуните на тъпта и футболистите на Спортика, да видим какво ще постане след това изпълнение. Стената е на законното разстояние 9 метра и 15 см. Мисля, че това е така. Изчакваме изпълнението, да видим. Добър удар! Спасяваме на шакънска. Само да припомним атаката, която стана преди малко. Използването на бързината на своите футболистки, Спортика просто разсече с дрибъла наказателното поле на номер 7 Моника Валива, която и беше фаулирана. Но пак самото изчакване на контратака беше на голямо ниво и разбира се донесе успех. Надяваме се до края отбора на Спортика да продължи в същия дух, да играят на контратаки. Може да кажем, че се отърваха сухи от тази ситуация футболистите на Пирин Лейдис, въпреки че трябваше да спасява тяхната вратарка Шакънска този удар. И сега отново могат да се понесат напред в атака. Да видим какво ще изведат в тази ситуация. Търсят фланговите футболистки някакво пространство. За съжаление не получава топката все още в централните защитници. Ето отново сега добра атака. Влиза напред равначка. Търси я с подаване на се отборничка, но тя е затворена и не успява. Не успява да продължават феновете да поздравяват до момента Спортика. Както се вижда едно така добро темпо на терена, надявам се да в последните минути се дигнат оборотите. Ново нарушение в полза на отбора на Пирин Лейдис. Сега добра ситуация за евентуално центриране в наказателното поле. Всички футболистки са в половината на Спортика и очакват това подаване в статичното положение. Меко центриране по наказателното поле, пресечено от футболиста на Търни Червено. Опитват се сега на контра. Топката е казвам тъч. Спуснания от основа 8 Търцевска. Това се отборнишка на Пирин Лейдис.
много фини лейди за атака. Нещо подава и топката е уверен и изчистен напред. Не е добър контрол. Има ли нарушение там? И това ще реши реферката. Няма сигнал. Добра техника сега на Стефанова. О, подаването и направо. Виждаме тази непремиримост в спортика, която продължава и не дава никакви шансове на противните състезатели да си подадат или да спрат топката. Това значи, че всяка възможност да вземе топката е на висота. Старанието, което показват и двата отбора, е похвално. Виждаме вече в последните няколко минути на редовното време. Все още Спортика води с 2-0 срещу Пидин Лейдис. Не се вижда за футболистките в Зеленов как ще отбележат гол и да се върнат в матча. Недобра организация в тяхната атака. Не успяха да се възползват и статичните положения, които се откриха пред тях. И като цяло не създадоха чисто голово положение, с което да застрашат вратарката на Спортика Караколева. Сега много слизане под дясното крило, което обаче бе последвано от безадресно подаване напред, където нямаше футболистка в зелен екип и топката е изчистена в тъч. Нова смяна за отбора на Тини Лейдис. Излиза състезателката с номер 17 Желева. В игра е вкарана място с номер 99 Мария Богдан. Не, 19, прощавайте, Цветелина Йорданова. Сега нова контратака на Спортика, която обаче с много премерен шпагат е спряна. И сега добра възможност по дясното криво. Ниско центри подаване към но тя не успява да укрити топката и тя излиза в аут. Както казахме, всичко спира до наказателното поле на Спортика. Все още Пирин Леди си не могат да намерят правилни път до вратата. Явно това се оказва техния проблем в този матч. Да, не се намира състезателката, която да даде добрия пас или да нанесе съответно и удар. Както споменахме, могат да опитват и момичета да стрелят и от дистанция, възползвайки се от пъзговата топка и ускорението, което тя получава пъзговата се по тревата и което може да изиграе лошо шега на противниковия вратар. За момента обаче, не се получава тези неща в играта на Пирин Лейдис и съответно те не могат все още да отбележат гол. Този отблъсък сега между две състезателки в центъра. Много лошо се удариха. И жълт картон. Футболистка на Спортика с номер 16. Получава жълт картон. Това е Ана Церевска. Остава нейната съперничка на мачка да седи, стои на земята. Надяваме се да няма нищо сериозно след този тежък удар. Все пак фейрплея присъства на терена. Всичко, което се случи до момента е действието на влажността. Няма грубости, това може да го отбележим. Да. Наистина, двата отбора играят поздравления, да. Играят чисто и се стараят да не застрашават здравето на противничките си и се опитват да играят истински футбол. Ето сега отиде да се извини на своята съперничка. Нова статична ситуация пред отбора на Пирин Лейдис. Да видим след какво ще направи сега с номер 10 и в зелено директен удар. Но Караколева отново
не остана стабилна и не позволява топката да застреши вратата на Спортика. Възможно сега за Спортика да дава контра атака. Данилова отново тормози за левото по левото крило. Какво ще направи? Влиза един на един в показателното поле. Преодолява своя съперничка, но центрирането и отива право в ръцете на Шапенска. Явно скоростта е предимство на Спортика, но си личи към край на матча, умората надделява. Наистина енергична състезателка е Балилова, но явно и нейните си сили попривършиха вече. Навлизаме и в, може би и в 90-та минута на матча. Все още Кирин Лейдис не успява да отбере и сега добър пробив на равначка. Пита се така на топката на защитата на Спортика. Добра вера застава на отбора. Зелен в бяло, в черно бяло. Тъп за отбора на Пилин Лейдис отляво. Трибуните отново са наелектризирани в последните минути на двобоя. Пилин опитва да намери сега добро подаване. Защо не успя да си спре това момиче така топката? Идваше и много удобно, но не можа да по най-добрия начин да хване тайминга на това подаване и да спре по най-добрия начин топката, за да се даде опасно за вратата на Спортика. Нова смяна в състава на Спортика. Излиза туристката с номер 19, Ивана Тодорова. Сега с номер 5 ще бъде Мария Асенова до края на двобоя. Започват и тактическите смени към края на матча, с цел да се подобри физическата подготовка на някои от състезателките. И другото, за да може все пак да се даде малко отдих, докато се направи смяната и да се включи нов състезател в играта. Тренират се корнер футболистите в зелено, такова обсъждане няма на съдията след това лавина на Караколева след този блокиран удар на равначка. Топката отново е изпратена в предни позиции, където се търси бързината на фланговата нападателка Моника Балилова. Сега отново Пири Лейди се опитва да направи нещо добро и сега равначка добре се завърта около Стаси. Добро подаване към точката на Буспорта, но удрът е блокиран. Много възможно, който да става в опасна близо на нападателното поле. Добър дрибъл. Но възможно за далече удар сега. Много блокирано изпълнение. Трибуните претендират за нарушение, вдигат ръцете футболистите на Спортика в центъра. Отсъждане на съдията обаче няма. Много дълго подаване в преднаказателното поле. Отново защитата на Спортика остава стабилна и изчиства топката. Може би това са последните усилия на Пирин Лейдис да променят резултата. Да, може би един почетен гол поне да се опитат да вкарат, но за съжаление организацията в играта им не се получава днес. Може би днес и денят на Спортика, както виждаме. Много смяна в състава на Спортика. Там има някакъв проблем с футболист.
класа с номер 77 състезателката. Тя се казва Гергана Петкова. Няма нищо сериозно с тяхното състояние. Между трима се бори Ивана Тодорова сега и извършва нарушение. Прехвърчат и скриват тези последни минути на двубоя. Налага се на съдийката да разтървава двата отбора. Даже и вратарката Кара Колева се включва в разправките. Не е хубаво да завършва така този двубой, който иначе беше миролюбив и коректен до тук. Не би трябвало последните минути да виждаме такива ситуации. Явно момичета вече доста така характеризирани от сблъсъка, от емоциите, които живеят в момента. Но спорта винаги би трябвало да обединява и винаги има победители и победени. Нова атака за отбора на Пирин Лейдис. Две блокирани центрирани тук, които са последният епизод на този двубой. Съдията слага край на този матч. 2-0 за Спортика срещу Пирин Лейдис в дербито на Благоевград от женското на футболно първенство. С този успех отбора на Пирин Лейдис събира на Спортика събира 24 точки. Отборът на Пирин Лейдис остава с 21 в временното класиране. За мен Александър Стойчев бе удоволствие да коментирам този двубой в компанията на Красимир Трайков. Благодаря ви, господин Трайков, за това участие. Благодаря на вас. Да пожелаем успех на двата отбора. Благодаря. До нови срещи, скъпи приятели. Останете с нас. Приятен ден.